Според предварителните резултати, Реджеп Тайип Ердоган печели 53%, а неговият основен опонент Мухарем Инче взима едва 31% от гласовете на проведените в Турция президентски и парламентарни избори. Убедителна победа постигна и управляващата коалиция, която ще има мнозинство, 600-местния меджлис, като печели още 50 места. Ердоган обяви победата си в реч, произнесена от балкона на централата на неговата партия на справедливостта. Председателят на Висшия избирателен съвет току-що обяви, че Ердоган е победител на изборите с абсолютно мнозинство. След вота влиза в сила новата конституция на Турция, която дава допълнителни правомощия на президента. Критиците на тази промяна казват, че тя дава изключително голяма власт в ръцете на един човек. Според Ердоган обаче, Турция е дала урок по демокрация на целия свят. Още от утре ще започнем да работим, за да изпълним обещанията, които дадохме на нашия народ. В голяма степен ние завършихме подготовката ни за новата президентска система. Окончателните резултати ще бъдат обявени в петък, а опозицията постави под съмнение данните, огласени от държавните медии. Те заявиха, че ще продължат демократичната си борба, независимо от резултата. Избирателната активност е била висока, като държавните медии съобщават, че до урните са отишли 87% от гласоподавателите.